Господин Жеков, да започнем може би от най-важния въпрос. Можем ли вече официално да ви обявим за председател на управителния съвет на Черноморец? За сега не. Временно изпълняваш съм тази длъжност. Все пак има си законови разпоредби, които трябва да се спазват. Ще се събере нов управителен съвет, който ще избере кой да бъде председател. Тази длъжност не е само цел нито за мен, нито и за тези, които в момента са в ръководството. Каузата е една и целта също е една. Реално да върнем публиката на терена и Черноморец да играе един хубав, атрактивен футбол, за да може всички да се наслаждават на тази игра. Като изключим чисто документално в такъв случай, със сигурност ли вие ще бъдете новия силен човек на Черноморец? Само времето може да покаже. Пак казвам, не искам да се спекулира и по тази тема. Много неща се изговориха през последното време след подаването на оставка на господин Кишишев. За пореден път казвам, не е само цел, нито е някакво предизвикателство от рода да пише на моята визитка директор или президент на, на клуб. Така че всичко ще дойде с времето си. Добре, приемаме хипотетично, че вече поемате управлението на клуба. Какво искате на първо време да промените? На първо време трябва да подобрим атмосферата в клуба, а именно да се запази или да се подобри колектива. Това става само по един единствен начин, когато всички работят в синхрон и работят за една единствена цел и в една посока да върви самия отбор. Ясно е, че без колектив няма как да се продължи напред, но освен това чисто структурни промени в клуба някакви предвиждат ли се? Ей, и този път само ще гледаме. Ти гледай. Е, ти какво ще правиш? Е, как какво? В играта съм. Какво ще победи? Туалетата, естествено. Нова безплатна игра и 50 000 лева награден фонд от FansBet. Да, ще има структурни промени. Тях ще ги обявим на по-късен етап, когато вече самия управителен съвет бъде завършен, когато влезнат и новите членове на управителния съвет. Като цяло имаме идеи, които да приложиме. До сега се работеше по един начин, сега ще бъде коренно различен. Може би на някой няма да им е много удобно да работи по този начин, но ние ще наложим правила, които задължително ще се спазват, за да постигнем дадените резултати. Смятате ли, че ще успеете да върнете Черноморец там, където му е мястото, реално погледнато, с оглед историята на този клуб, а това е най-малко професионалния футбол? През последните няколко години наблюдавахме една тежест, която висеше над футболисти, ръководство, отстрани същото и като фенове, когато погледнем. Тази тежест беше голяма, защото всички казваха, на всяка цена трябва да се влезе в Б група. Не, ние смятаме, или по-скоро аз смятам поне за сега, така че трябва да започнем да изграждаме една къща. Къща се гради със здрави основи. Какво ще рече? Първо ще рече, че ние трябва да имаме една много здрава и много хубава детска школа, върху която да градим и върху която съответно да можем с времето да надграждаме. Б група, да, добре е отбора да играе в Б група, но не на всяка цена. Докато не внедрим юноши, както виждате днес на тренировките са над 25 човека, в сред които има и над 10 юноши, мисля, че това е правилният път и тази стъпка трябва да предприемем. Може би за финал най-традиционния въпрос, който може да се зададе на първа тренировка. Вие като ръководство какви цели поставяте пред тренерското ръководство и пред футболистите? Целите ще бъдат добра игра, казвам го мисля, че още в началото. Да върнем публиката на терена, които да се наслаждават на тази игра на футбола, не само на Черноморец. Бургас да бъде горд с това, че ще имаме един качествен отбор, макар и във В-група. И всеки матч да си спечелим и трите точки с добрата игра. Оттам нататък остава всичко в ръцете на Господ и на момчетата. Моля.